петък на стадион Георги Бенковски се изигра дербито от деветия кръг на първенството на Северо-Западна трета лига между отборите на Птин Видин и Локомотив Мездра. Двубоят започна с здрава битка в средата на терена. И двата тима стигаха трудно до противниковата врата. Гостите от Мездра обаче се умяха да открият резултата в 33-та минута. След центриране от пряк свободен удар, вратарият на видинчани Симеон Симонов буксира, но топката попадна у Михаил Иванов, който бе точен за железничарите. При този резултат завърши първото полувреме. След почивката футболистите на Бдин излязоха на терена пределно мобилизирани. В 57-та минута бе отсъдена дуспа за видинчани, след като футболист на гостите игра с ръка в наказателното поле. Точен съптим бе Цветомир Тодоров. Само 3 минути по-късно Стойчо Стойков, който влезе в 13-та минута на мястото на получилия контузия Александър Соколов, проби под дясното крило и отбеляза за 2-1. До края на мача Зъбдин пропуснаха да се разпишат Николай Цветков, Стиван Милчев и Виера де Соуса. Така видинчани зарадваха своите многобройни фенове, дошли на стадион Георги Бенковски, за да ги подкрепят. Може да се каже, че се получи истинско дерби за Северо-Западната трета лига. Доста напрегнат мач, доста нервен. В крайна сметка, радващото, че ние отново сме победители. Второто полувреме, като че ли излязохте преобразени, ентусиазирани, с хъст за победа, повече мотивация? Да, през първата част влязохме лошо в мача, доста лежерно, позволихме на съперника да играе футбол и това се видя, че ни донесе доста проблеми. През втората част казахме си някои неща на почивката, излязохме мотивирани да пресираме, да не даваме тия пространства на противника, които му оставахме през първото полувреме. Пак казвам, радостно, че победихме, каза го и предния път. Изключително съм радостен, най-вече за момчета, защото трябва всички да разберат, че те наистина полагат огромни усилия, за да имаме ние тия успехи. Така, след деветата си поредна победа от началото на първенството, Бдин е единственият отбор в групата с пълен актив от 27 точки и заслужено си запазва първото място във временното класиране. Девета поредна победа, казвам, изключително сме щастливи всички. Мисля, че вървиме в възходяща линия, така отбора. Наистина има още какво да се желае, може би трябва да надградим в по-късен етап, но хвърлят се доста усилия и това води до много работа и това води до тези победи. В събота, 8 октомври, видинчани отново са домакини. В 16 часа те посрещат на стадион Георги Бенковски едноименният им от Севлиево. Отборът на Севлиево е качествен отбор, който играе добър футбол. Надявам се и там да успеем да наделем. И в този двубой ще се борим за победа, заяви старши треньорът на Бдин Николай Цветков. Той бе категоричен, че ако продължават да печелят и с играта си заслужават първото място в Северо-Западната трета лига, ще атакуват Б-футболна група.